Здравейте, хора! Чакайте да се правя косата. Днес ще пробваме, колкото знаете, аз не обичам толкова много сладко. И днес ще пробваме бисквити. Не знам дали ще ми харесват, ама нека пробваме. Така. Сега ги отварям. Как изглежда една бисквитка. Вижте шоколадчето. Те са много меки. Какво е? Тук съм. Не са зле, но не смятам, че са мой тип. Това беше от мен. И да, чао, приятели. Давам им оценка от 1 до 10 и 3. Така че чао! Обичам ви!